Играта на играчките. Играчките в стаята на Анди Дейвис, едно симпатично момче, крият голяма, прекрасна тайна. Когато Анди напусне стаята, те се движат, вървят и говорят. Сега шериф Уди иска да им направи съобщение. Партито за рождения ден на Анди е с променена дата и ще се проведе днес. Точно така. Детето ще отпразнува рождения си ден по-рано, защото семейството му скоро ще се премести в нов дом. Така че ще получи още играчки като подарък. Ами ако Анди хареса новите играчки повече от старите, би било катастрофа за кълбоя и останалите. За да разбере повече, групата решава да изпрати зелените войници да шпионират партито. Гостите пристигат със своите подаръци. Започва партито за рождения ден и изглежда за сега няма забавни играчки между подаръците. Но изведнъж войниците предупреждават. Анди се качва по стълбите. Минута по-късно той носи една нова играчка в стаята и след това тича обратно на партито. Новодошлият е Бас Светлинна година, космически рейнджър, който не знае, че е играчка. Уди не вярва. Как е възможно това? И все пак е. Бас е убеден, че има мисия – да спаси галактиката. И сякаш това не е достатъчно, той си мисли, че може да лети. За да го докаже, извиква: „Към безкрая и отвъд!“ А след това скача от леглото, отскача от една топка, плъзга се по състезателна писта и изведнъж стига до тавана. Всички са изумени. Той може и да не е полетял, но определено е страхотен герой. Анди обича Бас и Уди започва да ревнува. Момчето ще ходи в ресторант Pizza Planet, а Уди, искайки да се увери, че ще бъде избран, се опитва да изхвърли Бас зад бюрото, като го побутва с болид. Количката с дистанционно управление. Без да иска обаче го избутва през прозореца. Какво пък? Стореното сторено. Анди, разбира се, би предпочел да вземе Бас със себе си, но не го намира, затова вместо него грабва кълбоя и го отнася в колата. Бас, който за щастие не е пострадал, също скача в колата, а Уди все пак е облегчен и се радва да го види отново. Но истината е, че в действителност те двамата не могат да се понасят. Затова веднага започват да се бият и така изпадат от колата, която продължава без тях. Сега са сами на една бензиностанция и много далеч от спалнята на Анди. Затова вече е време да започнат да действат заедно. Покачват се на един камион на Pizza Planet и стигат до ресторанта. До тук добре, но Бас си мисли, че се намира на космодрум. И веднага се вмъква в космически кораб играчка с подаръци, пълен с играчки на извънземни, вярвайки, че може да полети с него до звездите. А пък Уди няма друг избор, освен да го последва. В този момент едно момче започва да играе играта, за да хване Бас и да го отнесе със себе си като награда. Това е Сид, страшният съсед на Анди, който се държи ужасно с играчките си. Той вече успял да закачи с щипките рейнджера и тогава Уди бързо хваща краката на приятеля си, опитвайки се да го издърпа назад. Но в крайна сметка Сид успява да ги измъкне и двамата и ги отнася у дома си. Стаята на Сид е страховита. Пълна е с играчки мутанти, които Сид е разглобил и сглобил, използвайки различни части. Ужасени от тези странни лица, кълбоят и рейнджерът бягат от стаята, но неприятна изненада очаква Бас. В къщата има телевизор, който показва реклама за Бас Светлинна година. Вземете свой собствен Бас, приканва водещият. Бас е разстроен. Изведнъж той разбира, че е играчка, а не истински рейнджер. И когато се опитва да полети, пада с гръм и трясък на пода и губи едната си ръка. Уди скоро го открива и вижда, че малката сестра на Сид, Хана, е облякла Бас в розово, за да си направят двамата заедно чайно парти. Рейнджерът е тъжен и разочарован, но Уди го насърчава. „Хайде, идвай!“ вика той. Прозорецът е много близо и кълбоят има идея. Уди успява да привлече вниманието на старите си приятели, които все още са в къщата на Анди, точно в съседство. За съжаление обаче, след като Уди е изхвърлил Бас през прозореца, другите играчки не му се доверяват. Те все още вярват, че той е убил Бас от завист. „Бас, ела тук!“ крещи кълбоят, за да покаже на всички, че това не е истина.
Но изпаднал в отчаяние, рейнджерът не може да се задържи на крака и да стане. Затова Уди хваща ръката му и я разклаща напред-назад, преструвайки се, че приятелят му е до него. Играчките обаче не се заблуждават и когато виждат само ръката на Бас, те вярват, че Уди го е разглобил. Сега със сигурност няма да му помогнат. Тогава играчките мутанти заобикалят Бас, за да го поправят. Да, наистина са добри и мили. Уди им благодари, но в този момент пристига Сид. Той държи в ръка една експлодираща ракета и се усмихва зловещо, докато я залепва за гърба на космическия рейнджер. На следващия ден Сид е готов за изстрелването и сякаш това не е достатъчно, Уди е затворен под пластмасова кутия. Бас едва успява да освободи приятеля си, когато Сид грабва рейнджера и изтичва в градината. Сега има само един начин да бъде спасен. Днес играчките ще покажат на Сид, че могат да говорят и да се движат сами. Така че докато Уди се кара с Сид, мутиралите играчки го заобикалят. И побойникът, ужасен, побягва надалеч с пълна скорост. Сега Уди и Бас са свободни да се приберат вкъщи, но откриват, че Анди току-що е тръгнал с кола за новия си дом. Другите играчки обаче са в товарния камион и кълбоят и рейнджерът започват да го преследват. Но само Уди успява да се качи в камиона. Затова сваля болид и го насочва с дистанционното към Бас. Другите играчки обаче не осъзнават, че той просто иска да помогне на космическия рейнджер и изхвърлят Уди от камиона. Сега и двамата са върху количката. Има само един начин да настигнат Анди и това е да изстрелят ракетата от гърба на Бас и да полетят. Използвайки прозрачния шлем на Бас като лупа за улавяне на слънчевите лъчи, Уди запалва фитила и 3, 2, 1... Вау! Те се изстрелват с пълна скорост към колата, която превозва Анди и семейството му. Когато я застигат, Бас изключва ракетата и падат с Уди в колата през люка на покрива. Те успяват. Уди, Бас и другите играчки най-накрая пристигат в новия дом на Анди. В крайна сметка след това вълнуващо приключение, кълбоят сключва мир с останалите играчки и става много близък приятел на космическия рейнджер. Едно приятелство до безкрая и отвъд.